Аз съм Готин Чупъл и един приятел ми върна стария акаунт и ми стана много яко нещо. Току-що бях спечелил електролизър до 3 победи Tombstone Challenge. След това честа четвърто ниво ми се падна. Познайте какво? Нещо на име Принцес. Ето го електролизър. Ето, вижте ми декавете. What the fuck? И къде да си сложа принцесата? Ето тук. Вместо запа. Бум. Добре. Затвори. Добре, пичове. Кажете ми някакви декове с принцеси Електро. И това беше краят. Или пък да поиграем малко с принцеската. Да, и съм 8 арена. И 9 лева.